Петрохански проход. Спирам за почивка след многото завой, за да се насладя на природата, но виждам това. Навсякъде е осеяно с безразличие. Всяка бутилка, всеки плик, всяка хартийка – доказателство за нечия безотговорност. И точно тогава, сред хаоса, погледа ми попада на нещо. Едно послание, което казва всичко. Според вас, колко минути ми отне да събера всички тези боклуци? Петрохански проход. Спирам за почивка след многото завой, за да се насладя на природата, но виждам това. Навсякъде е осеяно с безразличие. Всяка бутилка, всеки плик, всяка хартийка – доказателство за нечия безотговорност. И точно тогава, сред хаоса, погледа ми попада на нещо. Едно послание, което казва всичко. Според вас, колко минути ми отне да събера всички тези боклуци?